Мащабна ремонтна дейност на улиците в търговище и селата предвиждат плановете на общината за тази година. Ще бъде обновена улица Любен Каравелов, участъка между Купривщица и 3 март, за което са заделени 230 000 лева в капиталовата програма. 250 000 лева пък ще бъдат вложени в ремонт по цялата дължина на улиците Христо Ботев и Радомир. Други 67 000 лева са предвидени за обновяването на път в промишлената зона на търговище. Ще бъде подменена тротуарната настилка на бульвард Александър Стамбулийски за 110 000 лева. Той беше ремонтиран по линия на пътната агенция след внесено искане от общината. За първ път от години се отделят по-сериозни средства за рехабилитация на улиците в 10 цела, за които са предвидени половин милион лева. Отделени са и 123 000 лева за ремонт на пътя по направлението Буйново Твърдинци. С проект по региони в Растеж, който възлиза на общо 5,5 милиона лева, продължава рехабилитацията на улиците Гластон, Велико Търново, 3 март от булевар Трайко-Китанчев до връзката с околовръстния път и бульвар Цюрен. В рамките на този проект беше изградено и круг на булеварт митрополита Андрей. Част от него е и модернизирането на зония от квартал Запад-2. Там се ремонтират квартални свързващи улици и пространства с изграждане на спортни съоръжения. За изготвянето на работни проекти за благострояване на части от квартали в града са заделени 50 000 лева. Става дума за междублокови пространства в районите на огледалото и между булеварт митрополита Андрей и улица Скопие. Подготовката на проектите ще позволи в следващите години там да се извърши планираното благоустрояване. За 30 000 лева пък ще бъде извършена на вътрешни квартални пространства между булевар Трайко Китанчев и улица Република.